Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сега се спирам на един въпрос, изпратен от Иван Пенчиков, доколкото правилно произнасям името, извинявам се, ако не е точно така. Въпросът е свързан с представянето на Шарл Люклер. На времето нарекоха Фернандо Алонсо човека, който отказал Михаел Шумахер от Формула 1. Може ли сега да се каже същото за Шарл Люклер, който е новия Фернандо, предизвикваш Хамилтън и битката на Шарл Люклер с Луис Хамилтън на Монца е напомнила на унази, която имаше между Шумахер и Алонсо в Имола през 2005 година. Да, в някаква степен и на мен не само състезанието на Монца, но и на Спа ми напомни на унази невероятна надпревара на Имола. Аз имах възможност да бъда и на нея. През 2005 година изпомня много добре цялото напрежение, дори вътре в прес-центъра, което витаеше в този невероятен двубой. Тогава младия Фернандо Алонсо също вече така преминали е зенита, може би, на своята кариера Михаел Шумахер, макар че все още беше на върха именно Михаел. Трудно е да се правят сравнения между отделни хора, между отделни пилоти в различни епохи, но да, има много паралели в крайна сметка между Алонсо и Шарл Люклер. В много ранна възраст проявяват таланта си, демонстрират изключителна зрялост и стабилност под огромно напрежение. Нещо, което не може да се каже за доста голяма част от пилотите. Дори извън пилотите в челото, ако погледнем представянето на пилоти като Дани Квят или като Ромен Грожан, пилоти, които са с изключителна бързина. Това няма никакво съмнение. Не случайно, в крайна сметка, Хас предпочетоха да запазят Ромен Грожан или пък Ред Бул се върнаха към услугите на Дани Квят, защото те имат наистина невероятна бързина, имат талант, могат да управляват, могат да настройват колата вече, научиха се в крайна сметка в някакъв дълъг период от време са състезатели в Формула 1. Дали могат да развиват целият отбор и техниката, това е друг въпрос, но като цяло те са едни отлични състезатели, които обаче и двамата, примерно, проявяват доста така лабилна психика при представянето в огромно напрежение. По подобен начин, в крайна сметка, се развива и кариерата на Фетел, докато при Шарл Люклер, въпреки крехката възраст, личи една изключителна твърдост и това, което той демонстрира като развитие на подхода си към двубоите, спрямо примерно това, което стана в Австрия, той реално наистина промени начина си на пилотиране, на подготовка в хода на самите квалификации. Един доста подробен материал по темата има в последния брой на списанието ни, което впрочем стана 20 години и специално посветихме една тема на това израстване на Шарл Люклер дори в хода на настоящия сезон. В крайна сметка той демонстрира упоритост, стабилност, много сходни с онези, които имаше при Фернандо Алонсо. Сега как ще се развие кариерата на Шарл тук на сетне, естествено предстои да видим. Ще бъдем свидетели, предполагам, на създаването на един от големите пилоти в така историята на Ферари, защото на мен пък лично той най-много ми прилича на Жил Вилньов. Знаете, че Жил Вилньов никога не е бил световен шампион, има 6 победи и така нататък, но Жил Вилньов е една от най-големите легенди в историята на Ферари, изобщо в Формула 1, защото е така с една много крехка физика и самия Шарл Люклер. Човек, като го види, той е едно много младо, много симпатично момче, което обаче има очевидно доста твърд, много, много сериозен характер. Има една тъга в очите, може би свързана с това, което се случи до момента в живота му, загубата на Жул Бианки пред началото на неговата кариера, смъртта на баща му, която беше в Формула 2 и така нататък, и така нататък. Сякаш има мисия. Той много особено излъчване има Шарл Люклер. И така, да видим в крайна сметка какъв ще бъде пътя му от тук насетне. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.